това е вече последната, така, това е последната част, както бях казала. Ето това, тази меличка, знам, че е твърде голяма, но какво да направя? Така и в такавто ще сложа. Ето спирала. Ох! Това не е спирала, това е очна линия, това е спиралата за мигли. Това е четка. Така, ето я. И гланц. И сега опаковаме. Опси. Разляхме го, но това не е проблем. Е така, взимам направо и го слагам тук, където си е. И така, и после като горе тази зелена трубичка. Ето това, както бях сложила. И нека да го опаковаме. Малко е опаковано по странния начин, но няма проблем. Другите неща малките ги сложих тук. И нека да ги опаковаме. И от мен чао! Утре ще го пусна икон. Чао! Не е лека, но ще направя бай. И абонирайте се за моя канал и харесайте видеото.